Този поздрав е направен специално и Христос за неговият любим татко за Асен Илиев от Хасково за най-добрият мотокорист Яша машината. За всички завистници, колкото повеќе лајат, толку повеќе вървя напред. Асен машината влиза, всички го гледат, душманите отвън само приказки редят. Завишуйте, не могат да спят, щом чуй името ми пак се палят. Лая зад гурба ми, но нямат кураж, лицемерни усмивки, а вутре мираж. Аз вървя напред без да гледам назад, а душманите броят всеки мой резултат. Асен машината дава газ от Алтито до Ламарината. Душманите говорят, ама празна е картината. Колкото ме мразят, толкова съм по-силен. Асен машината винаги не победе. Ragazza Cos'è la vie? Donc, habibi yalla, Champs-Élysées, latino avec twerk. Ok, sur du reggaeton des daddy anche. Cos'è la vie?